Фестивал на оперното и балетно изкуство Стара Загора, 17 ноември, 2 декември. Фауст, опера с кукли, танцови спектакли от САЩ и България, музика от Великобритания и Косово, балетна и оперна класика, певчески дарувания от България, Украина, Полша, изложби, нови книги, творчески срещи. Финал със Софийската национална опера. Събития с история.